Пред премиера на Междузвездни войни Последните джедаи в Сапарева баня отвори врати кино от веригата Кинополис. Киното разполага с последна 3D кинотехнология и зрителите ще могат да гледат филми с най-добро качество, каза Анатолий Канински. Това, което разполага Кинополис Сапарева баня, е последната дума на техниката. Качеството на картина, 3D картина и звук са тези, които зрителите са свикнали да наблюдават в киноарена, в останалите кина в София. Бих могъл да кажа, че спрямо някои местни стандарти в областта, където хората свикнали да ходят, предлагаме доста по-високо качество по отношение на звук и картина. Канински каза още, че е благодарен за доброто сътрудничество с общинското ръководство на Сапарева баня. Искам да поздравя от мое име и от името на моята съдружничка Галя всички граждани на Сапарева баня и да им да честитя една нова стара придобивка в лицето на 3D киното Кинополис Сапарева баня. Наистина се радваме, че в град като Сапарева баня, където има един сериозен туристически поток, където има хора, които заслужават допълнителни развлечения, ще може да присъстват на 3D кино и на последните филми, които се прожектират в София и във всички големи градове в страната. 3D киното Кинополис Сапарева баня е една съвместна наша идея, която срещна много сериозна подкрепа в лицето на общинското ръководство, специално господин Калин Гелев, също така и читалищното настоятелство с господин Димитров и организационния секретар Юлия Гюбийска. Положиха действително много усилия, за да може да се случи всичко това, което виждате зад нас. Идеята е, както гражданите на Сапарева баня, така и гражданите на общините Сапарева баня и Дупница, да могат да споделят филмите, които се споделят в цяла България един път и в същото време да можем да предложим една допълнителна туристическа услуга като забавление на гостите на Сапарева баня, защото в последните години знаем, че Сапарева баня се утвърди като една сериозна туристическа дестинация и всеобщо мнението, че липсват забавления за туристите и смятаме това да е едно от многото неща, които заедно с община Сапарева баня ние и другите хора ще успеем да предложим. Полагаме огромни усилия, даваме всичко от себе си, надяваме да имаме успех. Киното в Сапарева баня се намира в сградата на читалище Просветен лъч. Билети може да закупите онлайн на www.kinopolis.bg. Резервация на билет може да направите на телефон 0707 98 777. Програмата на киното може да намерите и във Facebook страницата Кинополис Сапарева баня. Използвам случай още веднъж да поканя всички граждани на община Сапарева баня, както и разчитаме на зрителски интерес от страна на община Дупница. Всички са добре дошли в новото 3D кино Сапарева баня Кинополис. Най-новите филми вече и в Сапарева баня.